169 години от рождението на Христо Ботев отбелязваме днес. Церемония по поднасене на венци и цветя се проведе днес в училището в Добрич, носещо неговото име. Тази дата не може да се купи с пари. Тя е платена с кръвта на нашата нация. Но Ботев е жив и ще дойде и ще раздава право, че Фонси Антън Калофер не се роди бор или демокрация, а се роди Ботев, върхът на нашата нация. Ботев ни е нужен и не вярвайте, че е загинал. Никой не е виждал гроба му. Жив е той, жив е. Околчица е сам символ. Ученици от литературния клуб на училището прочетоха свои творби, посветени на Ботев. Потомци сме горди на Ботев, по неговите стъпки вървим, възпяваме неговото слово и стихове за него редим. Винаги ще се помни Ботевото дело, това, че беше невероятно смело. Живота за народа се пожертва той, затова в очите ми е герой. Официални гости, учители, ученици положиха цветя на паметника на великия български революционер, поет, публицист Христо Ботев. Абонаментно счетоводно обслужване на вашата фирма на изключително изгодни цени. Професионални консултации. Съдействие при регистрация на нова фирма. Попълване на годишни данъчни декларации. Подаване на годишни финансови отчети към търговски регистър. Сътрудничество при избор на фирма за трудова медицина. Подарък първомесечна такса при сключване на абонаментен договор. Счетоводна къща Glory. Добрият избор.